Час. Я съм... аз съм депресиран и глуп. Какво? Не. Не, не съм. Не, не съм. Какво? Какво имаш предвид под донейшън? Не може да се донейтва в YouTube. Е, ти имаш ли с... на какво да ти дадат парите? Първо, аз съм 12 годишен. Как ще имам нещо да ми дадат? О, ман, фукин идиот. Искате ли видите как лекам? О, е! Чакай сега ще видя. Как е шибан интернет? Майдко. Сега ще видя. Не, не се чуваш. Чакай да го оправя. Не. Аз съм го пуснал това. Не знам защо. Аз ще се сменя с по-добрите слушалки са. Чувам ли с по-добре? Не мисля, че се чуваш. Стига си... Сега си му ласка. What the fuck? Чакай бе. Аз дори не забелязах, че спря. Аз направих две кирки. Дай ми едно ерон, поне.
Треба ми само дно. Ето. А, да знаете, че Тедопедо не се чува, но иска да се чува. Чакаме. I have the upper ground now, bitch. Ти си този, който има стая на половин сърце, искаш да ме подпали. А, ще ги върна, само дето ще си взема храната. Той там иначе ще ги подпада. Мацер, стига. Добре, ще ти дам ебълката. Ей ти, курвата. Какъв айрон? Какъв айрон? Не, нямам. Няма щит. Извиняй. Тя подкъде си сех? Откъде се взимате? На 4. На 4 храна. А, тук е бил портал. Трябва малко да се нахраня. Чакай, трябва да стоя на място за малко. Защото трябва това да се нахраня.
Ба, ти защо отиваш пред мене? Кво? Какво казваш? Искаш да ми кажеш нещо? Казах на тебе да спреш, отиваш пред мен, когато се бия. Той не е тук. Е. Това е poison. Ето, ти пак се отравяш. Гледайте, хора, гледайте сега какъв трикшот ще направя. Юха! Ето така се прави. Помощ. О, уби ги. Трябва да стана малко на високо. Пати, нямам храна. Къде са всичките животни? Абе, всъщност, козите, които ще ги добавят съвсем скоро, 2021, дали ще дават месо? Защото просто ще е доста по-лесно така. Искаш да направя ли, да рискувам ли живота си, за да направя трикшот с вода? Да! Хора, правим го! 3, 2, 1... Направи го. Успях да оживея с трикшот. Не точно, трикшот да, ама, айде. Ще излъжим. Той аз ще умра скоро. Аз имам 4 бутчета. И едно и половина сърца. Фак, минах от същото място. Ние получихме на лош спаун, има две прасета, където ги пропуснахме. Кучка. Сега я ще убия, за да го реша. Аре, стига, бе. Не, нямаш храна. Не каза ли допреди една минута, че нямаш... И? Ти на теб ще падна и храната бързо. И сега ще падна лесно. О, намери! О, човек! Вижте, вижте, вижте! Намерих хоки, не, роки, не, боки, фък. Забравих как се казваше, но скелет на паяк. Да, знам. Ендерман. Гледам те. О, фък. Не знам защо го направих.
че ми свърши храната. Не, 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 не. Не можеш да ме докоснеш тук. Не можеш. Не можеш, не. Моля се, не. Не. Ето ка. Ужас, не. Не. Фак. Да. То е... Сега отивам на другата посока. Според мен трябва да намерим по-добро място. Какво като е рано, няма никакви животни. Ти не можеш да ги използваш, не помниш ли? Не. Добре, добре. Уж, тук има скелет. Не мога да се справя с него сега. Аре бе, колко ще има тук, бе? Тело... Дай ми щита. И кирка също. Направи си айрон кирка. А, дай ми кофата. Добре. Не, имам 8 пръжоли. Е, нормалния се... Е, то също... Панда и също... Бузата ти... Малко изглежда като на Among Us с скафандрите. Погледни се. О, яко. Да, искам да го видя.
What the fuck? Изобщо не прилича като Among Us, човече. Какво трябва да е това нещо? Това дори не е центрирано! И чакай, погледни за камерата, погледни за камерата. Хора, вижте, е това е, е някаква абоминация, не е центрирано. Ами, ако искаш първо малко да разгледаме дали няма наблизо село. И ако има наблизо, ако има село, може близо до него. Кой е материал? Копър? Не мисля, че ще може да се правят оръжия. Но ще се правят някакви като редстоун блокове, май така беше. Да разжешат. Jesus Christ, защо ми взима толкова много? Ние не сме на хардкор. Защо ми взима толкова много храна? Не, имам си, ама... Сякаш сме на хардкор. Избрано е, че ще бъде Глоускуит. Това заболя. Бе, ла, ладе. Да, добре. Но не знам защо добавих Glow Squid. По-скоро... Бебе Squid. Бебе... Бебе Сепия. Ще го убия. Убих го. Не, не, това е доста яко. Планините са доста скучени. Те нямат почти нищо. Не за планините, но знам, че има друг сняг и също ще има те козите. Имаш карта. Чакай, не той за нърдове. Нямаме диаманти. Вътам
Бати, пропуснах си трикшота. Деба. Дай, на мен така ми стори. О, да, това Майя Вилич. Чакай да убия тези крави. Карта. Имаш си. Това май не беше велич. Ти къде си? Ние сме извън мапа. Вече е безполезен. То това не... Добре. Аз направих. Стига си мляскал. Хора, виждате ли те какво е дете? На 10 години се още мляска. Даже сега го правя нещо по-гадно. Не по принцип. Къде го по-го видя? Дай координати. Просто ми кажи, бе, човек. Не, не те е мързел. Просто не можеш и казваш. Той аз сега няма да ти казва някаква съвсем лесна дума. И като ядеш, моля те, пръсти направиш. Извинете, че го направих това. Фелнах. Fucking. Good fucking grief. Но 200 блока някъде. Окей. Okay. Аз първо ще отида при тебе.
did the book. На кой лайси? По средните координати. Ма ти си различни! Не! Тъпак! Да, бати диамантите. Да, имам. И къде го видя това? Само кажи ми къде ги видя. Браво, бе. Да, даже това ниво е доста добро. Ако сме под 14 или 16, може да го намерим. Ако освен, ако иска да направим контрапшън, да, но едва не. Аз нямам торчо. Тук е малко тъмно, яла. Не, нямам. Yada yada fucking dozen. Jojo reference. Не си го гледам. Стига да се опитва да се впишеш в Jojo community-то. Добре. И добър избор си избрал. Добре, че ще го гледаш. Това е един от най-добрите избори. По-добро е. О, мале! Не. Не намерих нещо доста добро вместо диаманти. Сега ще видиш. Чакай. На кой показа емералди сме на трейдва? Ми, това не е по-добро. Това е само рядко. Намерих 23 айрон. Ето и аз. Там държа 2 стъка. То е лесно да намериш доста айрон, но аз го намерих на купчина.
Защо трябваше такова тук? Още айрон намерих. Слагам го, само трябва да взема малко кол. Аз сега се сложих и другото. Да. Е, ти каза, че няма. Аз защо си сложил два... Няма. Ще умреш слабо, познах ли? Минус 644. Ми... да. Аз ще направя чест. Не. Е, за какво са ми? Аз какво ти казах, като нямам читове? Просто ме намери сам. И какво? Пак можеш да стигнеш. О, ще има буря. До мен има много грамотевици. Да, ударите. Това е рядко. Да, не е много често. Батика сметлета. Това нещо е много близо до мен. Грамотевицата. Абе, ти знаеш ли, че си купал точно до диаманти? Точно до диаманти. Ти си бил един блок между тях. Тук са 4 диаманта. Браво. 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 Сега ще ти пратя снимка. Чакай, тук ще си направя малка дупка, за да ме такова. Ще си направя малка колипка от камък. Не сега. Не.
Ok. Не. Аз какво му правя, като не ми се играе? Не ми се играе! Добре, айде, излагах те, имам читове, но не ги използвам. Това е единствения път, който ще телепортирам. Не знам, не знам къде си умрял, но виж къде си копал. Това на същото място, като беше това. Погледни. Вдясно бяха. Аз просто исках да взема малко Кавел Стоун. Сега ще направя броня малко. Е, късно. Все пак. Да, ето. Не. Ще направя диамантена кирка. Ще ти дам айрон кирката. Стига си мраскал. Погледни. Get you ass over there. Отиди там. Ето. Бати. Дори аз не съм толкова странен като теб. Не говоря толкова странни неща. Бати глупака. Ти никога не би го направил това.
Имаше малко дрово. Дай ми 6 woodplank. А, дай да лягаме. А, да ти... Да. Разбира се. Старците винаги са най-тъпи. О, злато. Имат повече повечето потия. Това е за да те научи. Да, сякаш не може. Какви са на стебе? Ти си 2010-та. Аз ще изкопаям малко така. А, отивам... Хора, виждате ли с какъв аматьор играя? Най-големият аматьор в град София. Какво правиш? Изгубих си водата заради тебе, ще умра заради тебе. Знаеш ли, че в мен са най-важните неща? Не, търси си го сам. Ще да умра заради тебе. Ми лош съм. Аз съм страшно лош. Без да искаш, без да искаш, отиде при мене, натисна R2, толкова е, толкова... Та пак грозен. Ще ме правиш на лут. Не. Дели, в мене имаме един диамант. Диамантна кирка. Обсидиан. Целият ни айрон. В мене си... Добре, че тук до мен има вода. Да, не мога да взема водата. Не помниш ли миналия път, когато телепортирах, че това е само единствения път, когато ще телепортирам?
Не, не беше без дискаш. Да, важното е, че не умрях. Останах на 5 сърца. Да, ма ти зна, аз бях с цяла броня. Това е много. Аз имам хрона в мен. Аз не мога да използвам никакъв чит. Не, не съм. Забелязал ли си? Отиди при някакъв професионалист и го опитай дали можете да правите сървайвал. И после му кажи, може ли ме телепортираш, защото имам 10 дърво. И аз умрях. Искам да си взема айрон нещата. Искам да си взема айрон шлема. Тогава изобщо не сме правили нищо сериозно, ние просто си изпълнихме неща. Не се опитвахме да победим играта. Телепортирайте. Четиринайс. Ще взема още малко обсидиан, защото искам да си направя хубав портал. Аз се махам от там. Аз съм готов. Не. Споменавам го още един път и няма го повторя повече. Няма да използвам читове. Аз не казвам, защото се сърда. Буквално няма да използвам читове. Добре, малко се сърда, защото това ще ни коства абсолютно всичко. И тук мислиш, че се лъжиш. Опа, тя си имам два щита. Да.
Престани! Няма да използвам чит. Аз няма да използвам чит цялата игра. Няма да използвам нищо за мен, нищо за теб, нищо за никой. Не! Ако искаш, виж стрима ми. Ти от кога си тук, бе? И двамата можете да играят. А, Иван е... Аз не съм казал, че той е добър. Значи... Аз... Какво означава не е нарочно? Ти си този, който обича да тролува, да убива хората, докато вършат важна работа. Да, защото щях да умра. Е, ти... Не. Иван, не забравяй, ти обясня защо не искам да телепортирам теги. Значи, той... Аз купая там обсидиан и той ме бута в лавата. Бута ме в лавата, в мен имаме абсолютно всичко. Да, но щях. Аз си мислех, че ще умра, защото още бях на... бях подпален. Това бяха рефлекси. Не, всъщност нямаше почти нищо. Добре, аз вече имам Flint and Steel. Мога да си паля храната. Аз стигил съм на целия букук. Иване, я ти кажи координатите.
trade them. Ooh, dupka. Тепните ли е такова чудовище, бе, човек? Мен, щях... Тук има страшно много живо чудовище при мен. Те ли само как грейчно? Беше забавно. О, златна... Не, даде ми златна броня от това зомби. Аз знам, че той е зле. Та той се чудиш как да отвори инвентара отново. Да, знам. Абе, аз съм играл с... Даже съм играл с много по-лоши от Иван, така че... Да. Един от коса ми. Той не е играл от много време. Този ендермен не ми даде нищо. Искаш ли да ти бия Майнкрафт или не? Ами? Това не е важно. Ти, ако... Ако играеме заедно, мултиплеер, и не е наш сервер, никой не е дал... команди. Иван, даже ти можеш да му кажеш, че не е нужен да го телепортирам. Защото е умрял. Аз съм взел всичките неща. Иска да го телепортирам. Ето, ние сме на около... 600 блока, аз идвам към него. Какво? На... Какво? На малокса, на преши... Какво? Колко ти беше първото? Четиридесет и пет. И средните координати? Последните координати? Последните. Добре, идвам. Защо ме толкова научи добиваща, бе, човек? Ние на хардкор ли играем? Аре, стига, бе! Не, скелет!
Той се ми трупа на Enchantment Look. Enchantment Look. Unbreaking, но ще взема някакъв здрав лък и ще го поправя. Да, знам, и аз мога. И в Майнкрафт има такива неща. Не знам за компютъри и другите. Пусетка. Бати, той Ендърман не дай нищо. И колко време е шерплея? Абе, и питам от колко време? И защо ще го решат, защо ще го ресетвате на 10-20 минути? Още малко идвам. Колко бях последните? 60 и нещо? Дани 0117, какво? Какъв той скин? Дани е 0017. Ти се смени на някакъв Дани 0017. Не, тук ще смени. А, смени се на една панда. Имаше малко по-жена. Трябва ми едно. Ма не, всъщност... Трябва ме на ковалния. Извън мината. Добре, на кой човек искаш да те изчака и да му казваш... Какво? Какво? Ами, хора, сменяме игрите. Сега ще видим дали една яка игра работи. Fuck off. Ти сега...